малко добре, но се надяваме да го компенсираме. Ако продължаваме в тази посока, говорим и за културните, и за спортните събития, искаме да поставим основата на наистина събития, които са изпълнени със съдържание. Не просто, за да ги има. Давам пример честното на освобождението на Петрич. Сега имаше предложение ни от следващата година. Тази година ще бъде не учебен присъствие, следващата година ще бъде почивен ден за цялата община. Просто така стои чисто административните норми. Защото никато днешния със сигурност са променили съдбата на Петрич. Никой не знае, нали в историята няма или не знае какво ще е било, ако не беше освобождението. Никато днешния малко поколение трябва да разбере за тази жертва, за всички жертви, които са дадени. За това себе раздаване, това себе отрицание на хората тогава. Защото много често, освен почети поколения, разбира се, пред героите, почети поколения пред събитията, които са се случили, ние трябва и за нас всички да си дадем една много ясна сметка. След 104 години някой ще се сети ли за нас? Тук има и председател на общински съвет. И аз съм тук, администрацията, вашите учители. Дали след 104 години някой ще се сети за клас А, примерно, или за Димитър, или за Иляна Попова и така нататък. Така че като дни, като днес, трябва да си дадем една равносметка за нашето поведение, и за нашите намерения. Наистина да оставим трайна следа в обществото, в историята на град Петрич, в историята на община Петрич, дай Боже и на България. Много е лесно само да отричаме. Много е лесно само да критикуваме. Ама тогава е до момента да си зададем въпрос, а ние къде сме? Направете паралел преди 104 години. Тотална мизерия. Има спомени отчетници от града, които казват, че заминават с една шепа печени кести. Вие не тръгвате до центъра без айфона и без, примерно, без камера. Готови ли сме всеки един от нас на някаква жертва в името полза на обществото? Все ми стручен сме. Слагам всички нас по този знамят. Елементарни инициативи, които се мъчим да събудим в града, и много от неправителните организации, и вие като училище, и всеки един от вас като индивидуалност, не са подкрепени по начина, който трябва да бъде подкрепен. Нито един от нас не осъзнава, че той трябва да направи стъпка. Всеки един от нас си мисли, аз ли съм най-мудия, после, примерно, Ваня, не ли ще се смее, защо трябва аз да го направя, да не го направя някой друг, и така нататък, и така нататък. За съжаление, някой път инициативите стават, как да кажа, леко насилни. Впоследствие хората осъзнават, че е правилното, но за всичко трябва време. Впоследствие вече има една последователност, но трябва да има и награждане. Да се върна на културните инициативи, които община Петрич към този момент и даже да погледнем честването на града. Не приемам честване, което е да отидеш 11 часа на паметника, обикновено се пие едно кафе 10 минути преди това на Логано, на Глобус и 10 минути след това пак се пие кафе. И до тук приключва. Честването през деня губи се една тържественост, която би трябвало да има едно наистина да се разбере почет към тези герои. Уважение към тези всичките събития. Нашето виждане като администрация, че така нещата не могат да станат. Затова сме пуснали програма, вие сте погледнали. Видяли сте, че нещата стоят по различен начин като програма, като начин на провеждане на събитието. Ще имаме военен кръв, което е абсолютно нормално. Вие знаете, че след освобождението Никола Парапанов формира 300 човека милиция. 300 човека милиция, които всеки един момент първо ги изпращат до Струмишко да посрещнат една войскова част турска и в последствие заминават в Македоно-Одринското опълчение. Това са хора, които без да се замислят са отишли. А ние не можем да проведем едно честване. И не толкова заради самите нас, а заради тези, които идват и след нас. Някои от вас са по-будни. Някои от вас са по-будни. Някои от вас участват и се включват повече. Нека бъдат пример и за други.
Също важи и за всички спортни събития, които провеждаме. Идеята е, Петрич е изключително богат като брой събития, исторически, събори, културни и така нататък мероприятия. Въпросът е какво се съдържа в тези мероприятия? И как го правиш да оставиш трайна следа след това? Само на кръчка, ако може да ще разтъпим. Аз помогли да бързам. Спортни събития има, които участват между 4 и 5 човека и 5-мата се самонагаждават. Не е това, което търсим ние. Давам за пример тази седмица. Тази седмица за първи път се проведе национален турнир по бокс в Петрич, в който участват 90 състезатели. За първи път. 90 състезатели. Тези 90 състезатели, но повечето от тях ще дойдат за първи път в Петрич. Петрич трябва да търси своето лице, своето, ако щете и най-голямо кръв, своята показност в България. Да се види, че тук става нещо. Има какво да се развие, има какво да дадем. Трябват ни събития, които да дойдат чужди хора, да видят, че ние можем да организираме. И в крайна сметка, ние вече сме, да пишете, че аз съм предприемач. Да, ние сме в едно ново време, в което маркетинг е всичко. Но наистина стои нещо реално зад. И пак казвам, може да правиш всичко, ако не го покажеш пред света, до тук. За първи път правим и бизнес сайт. Всеки един, който тръгва да инвестира в Петрич, да може да влезе, да се ориентира, да види какво можеш да, с какви партньори да намери колаборация в Петрич. Знаете ли какво се случи на туристически и на бизнес сайт? Каним всички възможни ресторанти, каним всички възможни хотели, каним къщи за гости, всички, които са свързани с този бизнес. Те са над 150. Три пъти ме звънявам, два пъти пускамо по медийното пространство и така нататък. И в рамките на 3 месеца събираме 12 фирми като данни, като снимки. От 150. А иначе, ако ги съберем всички тук, ще чуете какви ли нещения. Ще чуете претенции много. Но когато опреме до това, малко ние да се напънем, да си снимаме два пъти хотела, да си опишеме хотела, едни елементарни снимки да пратим и адрес за кореспонденция, няма кой. И сме принудени да пращаме хора на место да запишат и ние на нашата общината да снимаме. Именно за това говоря и пак се връщам на приказката, че когато човек иска, трябва да премисли какво дава. Защото туристически сайт, туристически сайт, окей, а сега вие къде сте? От 150 фирми 12. А бизнес идея, училище. Говорете на общината по-за. А бизнес да не говоря. 8 месеца събираме 50. Не, сайтовете са фактор. Говорим за над 1200 фирми в Петрич. 8